Не е важно кой ще спечели. Важното е да представим достойно страната си. Истината е, че в залата всички станаха на крака, за което най-искрено ви благодаря, защото вие сте истински българи. Уважаеми зрители, няма да пея тази вечер. Искам да ви кажа няколко неща. Ще ви ги кажа по една единствена причина. Много пъти сте били лъгани и аз не искам да участвам в нещо, което ви лъже за пореден път. Това, на което присъстваме тази вечер, е една лъжа. Няма никакво състезание. На организаторите на конкурса не им иска да кажат истината, но пък аз съм такъв и вие ме познавате, че ще ви я кажа. Песента, която ще победи тази вечер, ще представя не изпълнител, не група, а България. За съжаление, победителят тази вечер няма да бъде реален, а купен. Цената на покупката е над 50 000 лева. Победител в този конкурс ще бъдат едни мои приятели. Това ще е група Кафе. До вчера, за около 3 седмици, те имаха само около 3000 гласа. Днес от 12 часа на обяд са генерирани над 60 000 гласа. По 10 или 12 000 SMS и обаждания на час. За никой друг изпълнител няма да е следната да ви обясня. Закупени са сим-карти, много сим-карти. Платено е на стотина човека да ги използват и да гласуват за тази група. Това е купен вод, това е купен победа и това не е честно за нито един от участниците в конкурса. Не е честно за Васил Найденов, не е честно за Орлин Горанов, за Кали, не е честно и както я нарекоха за циганката Софи Маринова. Не е честно и за страната ни, защото песента няма да представлява България, а парите на един човек. Всъщност това е продаване на страната ни. За мен и моите колеги, страната ни не е за продан. Тя не се продава дори и за 50 000 лева. България не е за продан, защото е единствена. Благодаря ви, че сте тук. Знам, че и вие не сте за продан, защото сте единствени. Благодаря ви, ще се видим в понеделник.